Окей, първи полет на... Как се казва, има ли име този самолет? Подкоразбивача. О, шит! Лети! Как ще го кацнем? You just got to admire that place. It's beautiful. Летна бе, мамка му шибана. Да извикам ли десето? Как ска брачете? Бричет! Извикай десето! Георги! Не, той не е Георги. Мак, стига си викал, бе. Ма да извика десето, казах, че ще го покажем. Вай. Дай го насам. На той малко екран, че ще виждам. Да ни падне на някой покрив. Здравко! Не, Здравко, дай го насам. Не! Защо спря да снима? Не знам! Ко са хилите, бе? Някой намери крилата. Те се разпадна, бе! Аз ти как мечти опашки няма да държа дълго. Дръж. Дай. Не, Литна, това е важно. На бай Георги градината. Извинете, бях Георги. Малко го беше пуснал с ДВГ-то. Ето го, бе. Дай питаме. Няма го дай, то трябва да е на паркет. Те познават. То трябва да е на паркет, тъй трябва много да има. Всичко ли е вътре? Дай, дръжи това, не? Това ли е всичко? Аре. Всичко е тук. Не бе, тук е всичко. Та леко е огънато. Леко е огънато. Леко. Не, отзад се е добре, реално, само пред... Защо ли така добре? Не знам, Господ бедеше над нас. Явно. Защо дата е 2014-та? Това беше. Първия полет беше невероятно.